Най-накрая вече съм извън училище. Минах 12-ти клас. И сега мога да стана космонавт. Господин, не мога ли да стана космонавт? Да, разбира се. Влизай в ракетата. И там, докато летите, се учи какво трябва да правиш. Окей. Най-накрая завърших училище. И завърших и ще стана електротехник. Господине, може ли да стана електротехник? Не ще бъдеш чистач. Но, господине, аз съм работил за инженерство. Хубаво момче, ще бъдеш чистач.